Гледайте двубоя Ислам Махачев срещу Дъстин Порие на 2 юни, неделя от 7 сутринта за титлата в лека категория от UFC 302 на живо по Max Sport 2. Ислам Махачев защити титлата си срещу Александър Волкановски чрез нокаут, като това е 13-та поредна победа. Шампионът има общо 26 мача с 25 победи, 5 чрез нокаут, както и има една загуба. Дъстин Порие записа победа чрез нокаут над Беноа Дени. Американецът има общо 39 мача, като е победил в 30 от тях, 15 от които чрез нокаут, както и има 8 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Ислам Махачев. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.